Всяка година в България се раждат над 6500 недоносени бебета. За борбата на малките пациенти и на техните лекари за всяка следваща глътка въздух, в Световния ден на недоносените, разказва Николета Хаджийска. Здравей! Здравейте от интензивния сектор към неонатологичното отделение в болница Токуда. В момента тук лекари и сестри се грижат за 18 пациенти, като най-малкият от тях тежи едва 1000 грама. А по данни на фондация Нашите недоносени деца, всяко 12-то дете в България се ражда недоносено. И на днешния ден, по традиция, малките пациенти се срещат със своите спасители неонатолози. Кой се е раздвижил, мама, да го види колко е силен? Първата си глътка въздух Мустафа поема по-рано от очакваното. Той се роди колкото една малка плюшена играчка. Ражда се в средата на седмия месец. Тежи само 680 грама. За една майка това е един кошмар, един ужас, един страшен филм. Казах, че аз ще се боря. И се борих. И сега имам най-големия подарък. Мустафа и други пораснали пациенти и техните лекари отново се събраха, за да празнуват. У нас преждевременните раждания са се увеличили с над 5% за последните 10 години. В битката за живот се включват и кардиолози, невролози, гастроентеролози, кинезитерапевти и психолози. Да вярват на лекарите, да бъдат упорити, да продължават напред, да следват съветите, за да могат децата да се развиват добре, нормално и да имат пълноценен живот и след изписването от неонатологичните интензивни отделения. Много голям! Мустафа скоро става на 3. Смее се, тича, ходи на детска градина. И той показа наистина как един толкова малък човек може да се справи с всичко. Просто трябва да имаме малко вяра, много вяра, не малко вяра, и много търпение. Забити ви новините, Николета Хаджийска.